за София да се видим с Радослав Радев, шампиона по калистеника. Той е младо момче, което вече има много така световни постижения, международни, общо много голям талант. Окрилен съм от срещата преди да отида и имам общо много хубави очаквания, защото всеки един млад човек, който се представя международно ниво, показва, че има свестни българи, има що да се гордеем и има що да се чувстваме добре от това, че имаме такива сънародници. Второто, което исках да кажа е, че да ви благодаря на всички тия, които се включиха в инициативата, които подкрепят канала, които подкрепят моята мисия. Защото само с повече привърженици, повече хора, които подкрепят една идея, тя става все по-голяма и по-силна. И по този начин достигаме до повече хора, на които да помогнем, както направихме с отбора по физика, които изпратихме преди 3 седмици, се върнаха от Прага, нас зарадваха с 5-то място между 256 отбора от цял свят, което показва, че ние, освен че трябва да сме горди, че сме кадърна нация, трябва да сме горди, че сме интелигентни. Значи има умни деца, има умни хора и то доста в тази държава. Да благодаря за това, че споделяте тази идея. Да благодаря на всички тия хора, които се свързват с мен и ми казват: много се радвам на тази идея, има предвид за следващите инициативи. Има още инициативи, които ми се въртят в главата, които ще подкрепим. Така че всичко това ми дава някаква добра обратна връзка, че инициативата, която съм захванал да правя, тя е полезна не само на мен. Тя е полезна на много хора. И общо взето тя е лишена от това кой какъв е. Кой е брокер, кой е банкер, кой е футболист, кой е за Левски лице се кайли. В смисъл всички други различия, които имаме в професионален план, в това кой харесваме, какво подкрепяме, какво не подкрепяме. Показва, че имаме един общ проблем. Това е, че все по-малко и по-малко се гордеем. Ни се дава поводи, които да се гордеем, и ни се насажда обратното, че ние сме втора ръка хора, че при нас всичко е скапано и така нататък. Щастлив съм от това, че в момента го доказваме, че не е така. Така че апела ми е: разпространяйте тази идея. Ако харесвате канала, споделяйте го на ваши приятели. Защото по този начин ще стигнем до повече хора, на които да помогнем, повече хора, които да подкрепим, повече хора, които имат мечта да излязат на световен подиум и да представят нашата държава. Много хора, които чрез тези си представяния ще накарат и ние се почувстваме добре. Защото в крайна сметка ние сме част от едно общо цяло. Ние сме една нация, ние сме една държава. И така, ако апела ми е, споделяйте го просто. Споделяйте го да стане идеята по-масова, по-голяма. Аз до Радо достигнах точно по този начин. Чрез мой познат, който ми препоръча други познати, които харесаха идеята, и те ми казаха: ти чувал ли си за Радослав Радев? Казах: не. Той е шампион по калистеника, той е мотивирал много млади хора го търсят. Общо взето той е много добър пример за млад човек, който няма пороци да пие, да се друса, да прави простоти и така нататък. Много свясно, работливо момче, трудолюбиво момче, което се е запътило към световния връх в калистениката, в неговия спорт. Така че по този начин ние ще стигнем до още повече хора. Това е, приятели. Исках да ви благодаря за обратната връзка, да ви изкажа и освен това и за финансовата подкрепа, която всеки един от вас се включи за отбора по физика. Пак казвам, всеки един от вас има пълното право да се гордее от това, защото с тази мъничка сума, която даде, той има заслуга за това, той е част от това тия наши българчета, които се представиха на 5-то място по толкова много отбори, да стигнат там. Така че всеки един от вас има нужда, има правото да бъде горд и с най-добри чувства да се похвали пред своите познати
и така. Затова се включи хора, продължавам към София, пътя не е малко, но това е. Ще се видим само след няколко кадъра, където ние вече с радост сме седнали. Той ще ни разкаже за своя живот и своята цел. Това е, гайс. Здравейте, приятели! Днес сме поканили Радослав Радев в нашата рубрика Младите лидери. Както знаете, в нея ние ви срещаме с млади успешни българи, които ни дават повод да се гордеем, да продължаваме да се развиваме и, както съм споделял много пъти, това е моя лична инициатива, в която аз, вършейки моята ежедневна дейност, просто реших да потърся, запозная с такива млади хора, които да продължават първо мен да ме мотивират да се чувствам добре. И смятам, че това всеобщ проблем на апатия, на липса на мотивация, ще помогне на всички останали да изпитат това, което искаме да направим. Така, да не продължавам много да говоря, казвам здравей на Радослав Радев. Здравей. Здрасти. Той е шампион по калистеника. Да, калистеника. Той е един много интересен нов спорт, доколкото знам. Да. Радо ме е интересно, първо, защо те поканих, защото мисля, че и други много хора все още не знаят за вашия спорт. Другото, което е наши общи познати, само да споделя, оказа се, че Радо също е от Варна. Да. Тъй, че все наши хора сме. Да. Разкажи ни малко повече за калистениката. Първо, как се хвана с този спорт? Защо точно калистеника? Защо точно калистеника? Първоначално, реално целта ми беше да тренирам за моето тяло. Да изграждам мускулите ми на тялото. Бях така мотивиран от някои видеа в YouTube на фитнес инфлуенсъри. Да. Но по това време, 2016, така не ми допаряше толкова много това да отида в зала, да изградя тяло там и така нататък. Това е статичният тип фитнес блъскането, дето е. Да. Най-близкото нещо, което може да направя, да изляза на лостовете до вкъщи и така бях запознат, че мога да направя едни добри упражнения за моето тяло и да го развия. И мотивиран от това, нали, започнах да тренирам специално за моето тяло. След това, как се запознах реално с другата част на калистениката, която е фристайл калистеникс. Тя е тези елементи наподобяващи спортна гимнастика, които се правят, нали, на лостовете навънка. Вече бях тренирал около 3 месеца. И отивам на лостовете един ден и ме срещна един човек, който тогава тренираше там, правеше едно упражнение да стои на ръцете си. Хендстенд се нарича. На успоредката. На успоредката, да. И го държеше примерно по 2 минути. Аз така бях супер впечатлен. Дори не знаех, че нещо такова може да се прави. И виждах това нещо, бях супер впечатлен. Да. И продължих своята тренировка. Нали, правих си силови възлизания, такива неща за отделни мускулни групи. И той така сякаш някакъв видя потенциал, в смисъл, че имам някаква изградена сила за тези 3 месеца, които тренирам и ме заговори. Нали, питаме, можеш ли това, можеш ли това? Викам, нямам, нали, представа. Той вика, знаеш какво е стрит workout и калистеникс? Викам, нали, не. Той вика, има такъв спорт, който те първа набира популярност. Може би от 2010-2012 вече така започва да се разпространява. Показа ми упражнения, които са базови, които с тях се започва. Да. Показа ми как да ги тренирам набързо. И също така той се оказа, че е съдия по калистеникс на български състезания, които те първа също са навлизали. И като се прибрах в къщи, отворих, нали, написах калистеникс, видях какъв спорт е това нещо. Видях какви уникални и красиви елементи могат да се правят, просто си се запалих. Видях, че всъщност българин на 2 месеца по-рано, защото беше лятото, бил 2016 е бил в Москва на световното първенство по стрит workout и калистеникс и е станал 3. Което това супер много впечатли. Смисъл, едно, че виждам такъв спорт и виждам, че България сме много напред с нещата. Виктор Каменов се казва момчето. Уникален. Той следващата година, 2017, стана 2 на световното. Уникален човек, който той е от хората, които прокараха пътеката в България с този спорт. Това е много яко. Добре, знаеш какво ще я те питам? Има ли някаква основа,
Защото аз като човек, който не съм наясно с вашия спорт, той много ми наподобява на спортната гимнастика. И казвам си, първата ми асоциация, най-вероятно това момченце е тренирал спортна гимнастика, в един момент се е преориентирал, защото сега това е модерно. При тебе има ли някаква така градация или че ти си чисто от клипчета са надъхал и бой? Да, по-скоро няма, но винаги съм имал така генетически да имам сила, защото съм и по-нисък, съм по-лек съм. Да. Тогава тренирах футбол всъщност. Аз бях футболист, може би около 8 години, нещо такова, в Спартак Варна, където по това време тренирах футбол, натисках там, нали, имах някакви амбиции, но нали, започвайки този спорт, станаха така нещата, че трябва да избирам, защото нали, много почна да ми се получава. За подготовка, която е свързана с качествата в моя спорт, често казано нямам такава. Може да се набирам няколко пъти. В първи клас, като бях, т.е. на 7, втори клас, 8 някъде, малък. Имам ясен спомен как с баща ми си играхме в къщи и в самата игра всъщност той започна да ми държи краката и аз да ходя на ръце в къщи. Количката, дето му викат. Да, обаче на стойка на ръце. И оттам, упражнявайки го това нещо, не помня колко пъти сме го правили, аз имах умението, изградено още от нали, толкова малък, да ходя на ръце. Краката ми висят напред, аз съм с нали, на ръце и ходя и мога да направя примерно така 5-10 метра примерно ходене на ръце. Дори си спомням как като бях така първи-втори клас, ходих на ръце в училище. И станаха така нещата, че в междучасието, ходейки на ръце и показвайки нали, на децата около мене нали, какво мога, съборих една саксия, тя падна на земята, супер много се стреснах. Класата ми нали, попита всички, нали, кой го направи това нещо. Всички викат Радо, нали, той може да ходи на ръце и тя вика сериозно, нали, мога да ходиш на ръце. И аз такъв мега засрамен и отивам и викам сега, нали, много ще ми се кара, нали, това, но тя вика я покажи. Аз викам вау. И фърлям се краката, правя 2-3 крачки, не се получи първоначално и после дали се получи така, походих малко да ръце да я покажа. Да. И тя нищо не ми каза. И после само баща им вкъщи нещо. Вика, Радо, ява, нали? Вика, класната, че вика, направи се една среща с мене, иска да те записам, вика, на спортна гимнастика, защото си бил такъв, имал си добра подготовка и качества и така нататък. И аз такъв супер много се изкефих. Обаче баща ми каза, че няма да ме запише, защото било опасно, чувал е такива истории, че може да се нараниш, чупиш врата, да се чупиш врата и така нататък. Да. Точно, да. И баща ми тогава беше така по-консервативно към това нещо, да не се контузия, да си пазя тялото и така нататък и не ме записа. Да въпроса дали има подготовка от спортна гимнастика, нали нямам. Бил съм на ръба реално да се запиша, но не станаха нещата. Знаеш какво ще да те питам? Той може би е самият ти отговор преди малко, че си спортувал в футбол. Нали, общо имаш някаква спортна основа. Изключва един от въпроси, защото те питам, щом си от Варна, силно познаваш тимито Балкан Биста. Знаеш ли го? Знам го, да. Не се познавам официално, но... Знаеш защо те питам? Защото нали, той разправя в неговата история, че бил дебел, защото той тръгва през комплекс. Бях много дебел, бях срамежлив и зато и се изцепих и станах в момента. Нали. При тебе явно го е няма, ти си бил спортище и имаш някаква основа така. По-скоро в футбола мога да кажа, че усетих като липса, защото нали, съм по-нисък от другите и бях клечка, нали? Да. И потъжа като бягах и така нататък, като имаше борба за топка, много ме избутваха, нали, защото те високи и отгоре ме не цъкат, нали, с рамо. Какъв игра? Халф? Десен дясно крило. Крило. Да. И много ме избутваха, нали, доминираха над мен и така нататък. И година, примерно, защото аз продължих нали, с футбола година след като стартирах този спорт. Да. И тогава спомням как ми даде супер такива големи резултати, нали, с това да взимам единоборства и така нататък. Беше много... Треньорите ми са кефеха как ги блъскам по тъча, заяквайки, нали. Това е много яко. Аз като малък съм тренирал футбол също и бях също горе-долу сме все нисички. И това много се кефи като че обикновено от такива по-дребнички не се очаква да са толкова борбени. И ти виждаш, като те избутват, филми, почваш да се бориш. Да, точно. Да. Знаеш, какво ще я те питам? След като баща ти на времето не те е записал гимнастика, после как прие това, че се занимаваш с почти същото? Прие го доста така с времето, защото първоначално го взе изобщо сериозно. Защото това е спорт, който ти поне по това време, нали, тогава аз като
нали, започнах да тренирам, няма го това да се запишеш в клуб, някой треньор да те тренира и така нататък. Да. Тоест ти отиваш на лостовете и с приятелите ти си пускате тонколонката, взимат си една малка тонколонка, слагат си магнезии на ръцете и гледате клипчета в YouTube как се въртят 360 примерно или нещо и се опитвате да го направите на чакъла, нали. Падаш, ставаш, изтупваш се, пак продължаваш така нататък. Тоест той така в последствие чак разбра, примерно почти година, смисъл в последствие разбра, нали, по-скоро го взе на сериозно, нали, че тренирам този спорт. Чак вече като отидох на първото ми състезание, кога беше това? Което беше почти година след като започнах да тренирам. Нали, края на по-скоро от началото на 2017 година. Да, имах състезание във Варна, където спрямо елементите, които вече бях научил, така подготвих едно доста прилично съчетание, съдиите харесаха го, станах четвърти. Там също е със съчетания, така ли? Да. Мога, нали, след малко и да обясня каква е структурата, нали, за хората, които виж, разкажи, знаеш защо? Приеми го, че ние освен, че го снимаме хората да го видят, аз действително ми се интересувам, интересно ми и буквално за калистениката разбрах от тук в Survivor Цветито, калистеника, викам, който е калистеника. И така че много би било интересно и на мен. Тази част на калистениката, която не е за тренировки за тяло, ами фристайл калистеникс, с елементите, които са и от спортната гимнастика, но вече има супер много, нали, наши измислени и така нататък. Имаме авторски измислени, Да, които не са, нали, копи-пейст със спортната гимнастика и нещо. Елементи, които са в последствие измислени чрез калистеникс атлетите, които супер много се отличават. Да. Защото в гимнастиката има 6 уреда, нали? Да. Където тези 6 уреда има, нали, земя, правят със сълта, нали, кон с гривни и така нататък. В фристайл калистеникса има лост и успоредка. Само два? Да, лост и успоредка. И примерно едно съчетание в гимнастиката на лост, на висилка е само динамични елементи. Въртежи, отскоци и така нататък. Докато при нас е комбинирано примерно статични елементи с сила, които са в гимнастиката на хълки. На хълките, примерно. Са комбинирани при нас на успоредка и на лост, примерно. Да. И реално едно съчетание на лост представлява динамични елементи, статични. Динамични, статични, комбинация между двете, нали, различни преходи. Добре, как се оценяват тези неща? На база чисто фигурата е това красота или какво? На състезание има обикновено 4 съдии, които всеки един съдия оценява различни компоненти на едно съчетание. Тоест има съдия, който оценява статичните елементи. Статичните елементи са упражнения с сила, които се задържат. Разбрах. За 2-3 секунди. Съдия, който оценява динамична статика, това е примерно статичен елемент, но правене на лицеви опори, примерно по време на извършване сила с движение. Така сила с движение по време на съчетанието. Да. Комбинациите, нали, между трите компонента и третия компонент е динамичните елементи. Тези въртенета, 360 на лост, 540 различни... нали, въртене и хващане, примерно. Тоест тези съдии оценяват тези качества и спрямо сложността, комбинациите, чистотата, също така е супер важна. Се определя на едно състезание кой е победител. Yes. Да. Добре, ти в кой момент разбра, че това е твоето нещо? След първото състезание, какви бяха резултатите? Първото състезание 4-то място, второ състезание в Велико Търново бях няколко месеца по-късно, първо място. Тогава ли го усети, че това е твоята игра? Тогава го усетих, често казано, защото наистина просто това нещо се превърна в огромна страст за мен. В смисъл, дори не мога да го пиша, нали, колко лоши условия има, нали, за трениране на това нещо. Нали, във Варна лостовете тогава бяха само тесни лостове, нямаш пространство за въртежи, нали, много тесен. Старите лостове в училищата. Старите лостове в училищата, да. Където няма душеци. Да. Първоначално дори започнах да тренирам без магнезии на ръцете. В смисъл, нали, разтривам си ръцете в пръста и то се получава назвържение с ръката и почва да лепни. И така правиш комбинация, нали. После открих, че има такова, нали, магнезии, където се слага на ръката, нали. Тоест първоначално започвайки по този начин, без треньор. Тоест трябва да имаш самодисциплината, поставяйки се за цел да научиш нещо, то толкова да ти влезе под кожата, че ти да си изпълниш тази цел, нали.
и да тренираш в някои случаи сам, в някои случаи с приятелите си. Добре, значи ти в този момент каза, го усетих, че това ще е моето. Защото ти като нямаш организация, то няма треньори, няма нищо, всичко е на самоинициатива и самотек, всеки се оправя сам. Как разбираш състезания, вие в някаква така... Вие ставате някаква малка общност, най-вероятно? Да, тогава се присъединих към така лидерите на варненската общност, които бяха започнали преди мене, бяха стигнали вече на така добро ниво. Започнах тренирам с тях и то става едно общество, където примерно варненските лостаджи от София, всичките и всички се знаеме, благодарение на така един човек, който доста вдигна нивото на самия спорт в България, който прави тези площадки, където са в цяла София, оранжево-черните, SPF. Не ги знам. Доста така площадки. Това са специално за стрит workout, такъв тип площадки или тия, които сега по програма ги заместиха старите лостове училищните с някакви нови? Да, за такива става въпрос, които са по-широки и стават за фристайл калистеникс. Този човек, който правеше тези площадки, организираше супер много състезания в цяла България. Имало е периоди в цяло лято, където е имало 16 състезания през една седмица, където примерно няма да забравя, един път се случи състезание във Варна, петъка, печеля го. Състезание в Велико Търново, съботата, отивам там, пак го печеля и на неделята имаше едно състезание в Стара Загора, дето много исках да отида, и него да се пробвам да спечеля буквално на другия ден. Да. И така, мерихме градовете, но станаха така, че контузих се на второто състезание и не успях да участвам в Стара Загора. Да. Но така много се инвестираше в нашия спорт. Не е популярен спорт, но се правиха състезания възможно най-критични. Даже един от хората, които доста така е помогнал с точковата система, е момче, което е много добър треньор по спортна гимнастика сега, Дилян Димитров. Той така помогна за тази точкова система да направи критична, възможно най-подобяваща на спорта гимнастика, за да може ние да се представяме възможно най-добре и съответно като излезем в чужбина да ги биеме. Да. Браво, това е много яко. Тая точкова система, имам предвид, след като той има някакви световни, най-вероятно има някаква световна федерация там, предполагам, че има някакви общо приети правила за точкуване. Искаш да кажеш, че това момче е усложнило до така степен, защото да изкара максимума от вас и наистина да отидете да ги... Да. Не само той, но знам за него главно, където така доста е помогнал с изграждането на тази точкова система, която е наистина много критична. В други държави, примерно, не е така. Нямат и толкова... Не са имали толкова често състезания, примерно имат 1-2 в годината. Точковата система не е такава строга да изисква да имаш от всички компоненти, примерно динамика, статика, комбинации и всичко. Един вид, тук в България се залага на това ти да можеш да правиш всичко, а не да е както, особено при гимнастиката там, аз съм много добър на халки, другия е много добър на земята. Да. Един вид избираш се компонентите. Да. То е много яко. Добре, има ли ситуации, в които чужденци идват да тренират с вас, защото знаят, че сте... Впрочем, България на какво ниво е световно? Много добър въпрос. България с прокарване на пътеката с Виктор Каменов, където го споменах по-рано. Виктор беше момчето в началото, световния. Добре. Където стигна до второ световно и така нататък. От него се тръгнаха нещата и други атлети покрай него. Той в момента е в такъв период, където не се създава активно. Но аз и още други атлети продължихме това нещо, че така да знаят България като толкова голяма държава. Че сме сериозни. Да, че сме толкова добри в този спорт. Така да го кажа. Да. Тренираме тоест от него се започна, понеже Виктор тренираше в една зала тук в София на име Герена. Герена трябва около Левски някъде там. Да, стадиона. Точно така, да. И от него и другите атлети, които тренират там, включително и аз сега, откакто живея в София, в може би супер голям процент от лостаджите в цял свят знаят тази зала като Legendary Gym. Така и викат. Да. No, и на въпроса, където каза дали идват други чужденци,
много често се случва да идват примерно от Израел, от Белгия и така нататък, дори лосаджи, които сме са виждали по състезания и винаги казват, някой път ще дора в The Legendary Gym, искам да видя как тренирате и така нататък, и наистина идват. През определен период от време се случва да идват чужденци в залата да нагледат нас как тренираме, да черпят опит. Даже почват да се базикат, нали, че няма как да се тръгнеш. Примерно има едно упражнение в нашия спорт на име планч, където си в все едно лицева опора, само че изнесе напред и краката са ти във въздуха. И си хоризонтално, да. Нещо като кръста на халките, само че събраното. Аз те видях да го правиш това нещо. Да, само че си то хоризонтално. Много брутално. Да. Много трудно упражнение. И има един такъв лав, където няма как да отидеш в Legendary Gym и да се тръгнеш без да се научил поне този елемент. Има ли такива, които са от чужбина и действително идват за да го научат? И го научават? Чак толкова, нали... Изостанали се, но няма. Не, има, но чак само за това да го научат да дойдат в залата, за сега не се е случило, но деца вика, чрез шегите си казвам истината, така че има нещо вярно. Има нещо вярно в това. Това е много яко. Добре, ти разкажи ни малко за твоите вече върхове, нали, на международна сцена, като излизаш. Кога за пръв път излезе на международно състезание? И каква е разликата реално? Какво усещането? Има ли напрежение? Има отговорност, защото представяш, нали, България. Тоест, примерно, ти още едно момче отивате в друга държава и да представяте България на световни, на големи състезанията. Тези състезания, за които споменах, които се организираха често в България, бяха структурирани така, че като станеш топ 3 на тях, се класираш за национален шампионат, за републиканско. Да, и на републиканското беше така направено, организирано и със Световната федерация, че който стане, т.е. първия и втория на републиканското ги изпращат на световно. Което... Организацията е добра. 2019 ми беше, нали, станах първи, нали, в България. Това годината, която си учил едно след друго. Това ли е? Или... Да, тогава вече, нали, доста ми се получаваха нещата. 2018 в малката категория под 16 години станах първи на републиканското. Почнах да се готвя за другата година, защото съм вече в голямата категория от 16 нагоре. Там пак станах първи на републиканско, нали, 2019 и взеха квота за световното първенство, което, нали, беше след няколко месеца, края на лятото. На световното тогава отидох с още 2 момчета от България. И просто много добре се представихме. Тогава станах, мисля, че 6, нещо такова. Не бях толкова доволен от представянето ми, но за първо състезание извън България беше добре. Да. И след това така 3 пъти още ставах първи или втори в България и хорих да представям България на световно. Ставал съм 4 на световното за сега. Да. Да, 4. Разбрах. До колко години може да се практикува вашия спорт? Ти на колко си в момента? 20? Аз съм на 22. Ти си още... Има по-възрастни атлети, нали? Колко е най-стария? Има ли такова като легенди? Най-стария? Над 30 мога да бъдеш активен, нали, състезател. Все пак Йордан Йовчев. Да. Той 6 олимпиади на такава възраст направи 6 си олимпиада в такава форма. Така че далеч не е края на кариерата ти, зависи, нали, колко си го наложиш като майндсет. Но ако станеш на 30, нали, също не е казано. То е ясно, че той човешкият дух общо взето според това ще се определя до кога ще състезаваш. Въпросът ми е с какво очакване спрямо от тебе. Това съм представител на народа. Нали? Ти излезеш да представиш да са кефим, да са горден с тебе. Ти кажеш, аз излязах, до сега сме за 4-то място, кога ще чакаме да станеш първи? Значи, сега ще го заявиш, ще го гледат няколко хиляди човек. Със сигурност мога да гарантирам, че това е само началото. Защото аз тренирам само от 7 години. За 7 години, нали, съм постигнал доста, ходил съм вече на световно, доста пъти на други по-големи състезания, за които, нали, мога да разкажа малко. Може да кажеш. Със сигурност мога да кажа, че това е само началото. Поне до 30 годишна възраст искам да стана най-малкото първи на световно и то, нали, ще видим какви други по-големи състезания ще излязат и така нататък, но да, това е само началото. Със сигурност е. Това е много яко. Да. Ти в кой момент осъзна, че започват един вид да ставаш
популярен. Почнаха ли да идват при те някакви деца, да ти кажат, знаеш какво, аз тебе те гледах и съм се мотивирал от тебе и в момента се занимавам. Кога? Има ли, впрочем, такива ситуации да, доста. На вдъхновяване? Обикновено след всяко състезание, ставайки първи в чужбина, примерно дали ще е в Полша, последно станах в Швеция, станах първи на едно много така силно състезание. И други, нали, държави. Обикновено след всяко състезание става така, че примерно доста хора идват при теб за съвети, да те поздравят, за някакъв тип подкрепа и мотивация, нали, да ти зададат въпроси. Така че горе-долу след всяко състезание, където си първи, така хората се мотивират и после примерно ти изпращат, прибираш се в България и ти изпращат видеа и ти казват, гледай, примерно като те видях там, като ти видях твоята комбинация, твоето съчетание, супер много ме мотивира, опитвам се да направя това, което и ти си научил с подобен, нали, стил. Да. Той всеки има стил. Да, в нашия спорт не е като спортната гимнастика, където е толкова стриктно, има, нали, определен брой упражнения. Буквално съчетанието си го правиш ти. Мога да го направиш както си искаш със собствен стил, да вкараш елементи, които не са толкова силни, но са много атрактивни за публиката. Да се заиграваш с публиката дори по време на съчетание, нали, смисъл много доста атрактивно. Хората, ако могат така да се го представят, нали, по-добре, като спортна гимнастика в уличен стил. Улична спортна гимнастика. Много яко. Да, наистина е много хубаво. И си изявяваш собствения стил с музиката, на която си правиш съчетанието. Абсолютно всичко си го сглобяваш сам, правиш го и трябва да отидеш да ги да покажеш колко много можеш и едновременно да успееш и да запалиш публиката. Точно така, да. Колко човека горе-долу участват на такива международни състезания? Да може да си представим мащаба. На международно състезание колко човека участват? Значи на световното, примерно, първото ми, второто, където бях, там понеже има доста класирани, които са топ 2 в техните държави. Да. И тогава спомням, че имаше над 50 държави, може би доста държави. Докато сегашните състезания, нали, няколко години по-късно, всъщност т.е. имах предвид по 50 човека на държава. Не на държава. Ако са 50 държави, по 2-3 човека, значи са около между 100-150 човека участници. Не, по-скоро имах предвид, че 2 човека представят, т.е. все едно 50 участника и те представят държавите си. Горе-долу има по 2 участника на държава. Разбрах. Да, така мога да го разбрах. Да. Все пак беше преди така няколко години. Нали? Да. Но сегашните състезания, там вече класирането става много по-трудно за тях. Примерно на състезанието, което им предстои след месеци нещо. На тебе. Да, в Германия, в Кьон, на едно много голямо събитие, което е фитнес и много други спортове, наречено FIBO. Много хора го знаят. Да. От най-големите събития такива в света. Там ще има и калистеник състезание, което е, може би, топ 2 по големина за годината. От няколко стотин заявки, хората дават заявки, изпращат видеа, изпращат нали, кои са те. Моля? Кастинг, кастинг, да ги одобрят, да. Точно така. Тая година избраха само 12 лета. 12 човека. Да, 12 лета, които ще правят батъл един срещу друг, той ще бъдат разменени на... Защото нашия спорт първоначално беше като по-подобна на спортна гимнастика, нали, където излизаш, имаш 2 минути, представяш си комбинацията на лост, 20 секунди почивка, успоредка. Да. Пишат се определени точки и който е събрал най-много точки, той печели. Но вече от няколко години спорта стана още по-атрактивен заради това, че състезанията са на батали. Тоест, теглят се жреби и аз се падам срещу, нали, някой друг, който до голяма степен от хората искат, нали, да видим как сме двамата един срещу друг. Много яко. Да, и примерно са така 2 влизания по 45 секунди. Той 45 секунди лост, той прави неговия лост. Почивка, там 20 на секунди, ти правиш успоредка, той прави успоредка. Та на това състезание, което ми предстои да отида, 12 лета. От няколко стотин заявки, което ще бъде наистина най-добрите ще изберат. Това е наистина много силно признание спрямо труда ти. Миналата година на това състезание бяха втори и може би оттам, нали, аз си го мисля от много време, така, нали, след малко може да споменем и самото визуализиране за успеха и как той влияе супер много. Сигурност, да, ще да те питаме това и друго. Разкажи,
Ще да питаме, да? Да, просто визуализирайки се нещо от тогава, когато съм станал втори преди една година до сега, това много допринася. Ще рече да си визуализираш. Защото аз в бизнеса ще го обясня, той е една мантра. Мисля, че той е цялостно. Нали, визуализацията за успеха е това ти да виждаш себе си как вече си такъв, какъвто още не си. Да го вярваш. Точно така, да. И ти, виждайки го, стремейки се към това, в един момент се стига. Същия ли е принцип? Или по-скоро как го дефинираш ти? Ами, всъщност е подобен принципа като това нещо, просто за да се получи, нали, по такъв начин да има такъв ефект, трябва много да го искаш. Тоест, ако не го искаш толкова много, но се стараеш да се го визуализираш нарочно, нали, по-трудно е, да. Тоест, наистина трябва много да го искаш и всяка една тренировка ти да си представяш как, примерно, си там, как си набатал срещу еди кой си, колко си добър. А защо го искаш, човек? Каква е твоята лична мотивация? Какво ще ти помогне на тебе това? Какво промени? Ами, след като този спорт е така голяма страст за мене и съм се отдал толкова много на него и вече, нали, не само като състезател, нали, като чисто просто като кариера с треньорство и така нататък, просто го възприемам като призвание, което искам да го докарам до край, искам да видя къде е моят пълен потенциал. Къде ми е лимита, нали? Докъде мога да стигна, колко добър мога да стана за пред себе си. И това е нещо, което искам да докажа и което ме бута супер много, така да го искам. Добре, а като каза да стигнеш до пълния си потенциал, да виж къде ти е максимума края, мислил ли си нали, защото изглежда, нали, имаш такива, нали, такова виждане за бъдеще. Какво се случва, когато спреш с това нещо? Защото си говорихме, че до някаква степен спортуваш в един момент, той организмът ти може да искаш, ама Йордан Йочев искаше на последната Олимпиада. Доста интересен въпрос. Какво става? Говорил съм с атлети, които също са били на световно ниво и са били като мен толкова целеустремени в даден спорт. И интересно по техния отговор, всъщност съм си казал, нали, съм се направил извода, че не е лесно в началото нещо, с което така си определял твоите мотивация и твоите желания, нали, да спреш да го правиш, да спреш да правиш тези състезания. Но това, което ми казват те, е, че в началото е трудно, но после ти го прехвърляш в нещо друго, което с тази спортна злоба, желание за успех, за растеж и така нататък, го прехвърляш в нещо друго, което не е задължено да бъде спорт. Може да бъде треньорската ти кариера, може да бъде бизнес. И по друг начин да оставиш следа след себе си. Вече след като бъдеш атлет. Да се прехвърля в нещо. Мислил ли си? Дали съм мислял? Да, нещо чувство да е такова от типа на... знаеш, какво съм представям се след като приключа някой ден да направя модна линия. Да знам, нещо. Мисля ли си нещо е такова? Аз видях, между другото, се занимаваш с тренировки. После ще ни разкажеш за това, защото може би на хората ще ми е интересно. Да, със което показва, че ти вече започваш да даваш опит. Да помагаш на хора. Първо на този въпрос, какво ще разкажеш за другото? Със сигурност от тук нататък, т.е. не мисля само за следващата година и така нататък, ами как мога да реализирам това нещо в професионален план и аз да го да оставя следа след себе си в моя спорт. По какъв начин? И в момента това, което правя, нали, аз работя от сега, т.е. не съм го оставил за тогава, когато се кажа, като се приключа кариерата, тогава ще го мисля. Което е много умно, между другото, браво. Да, със сигурност от сега се ориентирам на там, придобивайки треньорски знания благодарение на НСА, където уча. Там уча спортна гимнастика. Тоест записал съм спортна гимнастика, защото тоест моя спорт произлиза в спортната гимнастика. И ми дава доста така знания за преподаване и така нататък, защото е, нали, подобно. Това, което се занимавам в момента, е да водя индивидуални тренировки по калистеникс на момчета, които така искат да стигнат добро ниво. Имам клиенти, които не е задължително да искат да бъдат състезатели, т.е. те тренират само за тялото си. За физика, да. Аз им помагам как да изпълняват упражненията правилно, добър тренировъчен сплит и така нататък. Тоест, една индивидуална тренировка, реално помагам на човека спрямо неговите
цели, независимо дали иска да научи просто да стои на ръцете си или иска да го подготвям за някакво състезание по стрит воркаут. Имаш ли такива ученици, които ги подготвяш състезание? Да, имам, да. Те не са толкова много, колкото другите хора, които просто искат да извлекат ползите за тяхното здраве. Но да, това, което гледам да правя е по този начин да давам знанията ми и опита ми. Добре, знаеш ли, сега се сетих докато говорим, че един много съществен въпрос. А ти реално как се подготвяш? Какво ти отнема на тебе подготовката за едно такова състезание или поддържане до това ниво? Започва от по-рано, преди състезанието няколко месеца, но със сигурност, понеже аз от 7 години не съм излизал от форма, ако трябва да съм честен. Това е много яко. И т.е. подготовката ми не бих казал, че от нулата да почна да градя за дадено състезание. Аз знам, че примерно имам период от време от 5-6 месеца максимум, даже скоро не се е случило, където да нямам състезание. Да. Но аз знам, че времето тече и не си позволявам да излизам от форма. Постоянно се пушвам, нали? Просто подготовката ми за състезание представлява специфично за даденото състезание и изготвяне на комбинации за батълите, които им представят специално за това състезание. Тоест, мога да кажа, че не ми отнема толкова много време самата подготовка, защото аз през цялото време съм във форма и мисля за следващото ми състезание следващата година, нали? Да. Така че тренирам върху качествата ми издържливост. Специално да мога да издържам на батълите по време на състезанието, защото това да направиш дълга комбинация на лост, да имаш 15 секунди почивка, или 20 или 30 и да отидеш на успоредка и да направиш добро представяне на успоредка. Има случаи, където съдите определят, че сте равни, не може да вземат решение кой е по-добър. Да, и веднага пак играете. Тоест трябва да си готов за всичко, трябва да имаш издържливост. Тоест тренирам издържливост, отделям време чрез кардио, много бягам. Нали, също така отделям време и за визуализиране на самите комбинации, които искам да направя. Тоест, примерно слушам музика, затварям се очите и си визуализирам как съм на състезанието, как правя какво си с детайли и така нататък. И имало е случаи, където буквално се случва едно към едно. Да, в смисъл чрез визуализиране и така нататък. Се случва в детайли това, което съм си представил за предстоящото ми състезание. Тоест, подготовката на майндсета и на психиката ми е до голяма степен важна. Освен качествата като издържливост, чистота на елементите, защото нали, също така и тренирам съчетанията, които искам да представя, но и чистотата им. Да, разбрах. Да, отнема ми време. Знаеш, ще да питам, тъй като ти си в такива спортни среди, предполагам, че имаш приятели от други спортове. Те има ли моменти, в които обменяте опит? Знаеш ли, примерно, някаква техника от твоя спорт може да ми помогне на мене за нещо си там. Има ли някакъв такъв тип, чисто приятелско подпомагане на други момчета или момичета от други спортове? Има наистина до голяма степен нещата, които знам като методика за прогресиране в моя спорт. Да. И говоря за знания, които повечето хора от моя спорт не ги знаят. Всъщност са знания придобити от други спортове, които съм направил сравнението какво е същото. Говорил съм с треньори и така нататък и има много неща, които се припокриват и прилагайки тяхната методика, примерно за възстановяване или за нервна адаптация, т.е. да учиш дадено упражнение. Да. Прилагайки тяхната техника, наистина ми е давало много. Разговарял съм с хора от всякакви спортове. Което още път доказва, че наистина си решил да станеш номер едно и по всяк възможен начин и ти просто си с отворено съзнание и черпиш от всяка всичко, което може да ти помогне. Да, и от други спортове и също така и мотивация. При мен е примерно Кристиано Роналдо или Лео Меси супер много, те са футболисти, или Конър Макгрегор, нали, и така нататък, супер много ме мотивират и за моя спорт, защото аз искам да бъда, нали, да бъда тях в моя спорт. Тоест те ми дават и много мотивация, нали, не класическата история на обикновения беден човек с много мотивация, хъс и желание за прогрес. Да, със сигурност. И неспирно тренировки. Mm-hmm. Това са много яки истории. Между другото, ми много мотивират за моя бизнес.
Да, с други хора, които си говоря по същия начин, което показва, че ти са наистина хора, които променят, поне в нашия век, много съдби. Със сигурност и то във всякакви области. Стига човек да е с отворено съзнание, да може да задава въпроси. Това е много важно. Защото аз примерно стигнали до даден метод, който съм изпробвал, който работи, винаги поставям нещата, които съм научил под въпрос. За да мога да стигна отново до тези Сам изводи. Да ги тестваш, дали е така? Или дали при тебе ще бъде така, или? Не, имам предвид знания, които съм придобил. Поставям ги под въпрос с идеята, че това нещо може да не е вярно. И така, по този начин, стигайки отново до същите изводи, по този начин ставам все по-сигурен за информацията и за методиката на трениране, които знам. Разбрах. Да. Добре. Хубаво. Как успяваш да съвместиш? Сега в момента така уча, подготвен с състезания, паралелно работя с такива с клиенти, да ни нарека ученици. Също така и онлайн коучинг. Онлайн коучинг? Да. Добре. Кога почваш, кога спиш, кога разпускаш? Зависи. Разкажи ни малко и за тази система, която разбрах. Видях, че имаш собствена система на обучение и тези неща. Коучинг, менторска програма, която тя е насочена главно към чужбина, за клиенти, които искат да питам, докато не съм забравил, чужденците по-отворени ли са от нас, българите, за спорт? Или какви клиентите ти, какви са по-скоро? Повече чужденци или повече българи? Бих казал, че специално в моя спорт до голяма степен от чужденците са така с по-отворено съзнание за да попиват информация, която имаш относно тренировки. Така съм го забелязал. Просто често случва някои български атлети и така нататък да не са с такова отворено съзнание. Примерно казваш му нещо, което ще му спести една година, но той не го възприема по някакъв начин. Даже се задейства малко и егото. Как така, кой той, че да ми казва как да тренирам и така нататък. Случвало се. Докато в чужбина така хората, може би защото ти се кефят от състезания и така нататък, те сами идват и те питат. Да. Добре, друго, аз мисля, че не успяхме да питаме, кои са най-големите пречки? Кое е нещо, което най-много пречи или спъта дърпа? Всеки има един такъв дявол, аз сега ще кажа при мен в моите моменти, които стигаш до някаква удобна среда, стигаш до някакво удобно ниво, искаш да продължаваш напред, обаче си кажеш, той тук е добре, днес ще поспи малко повече, или при някой се е някакъв малък мързел, при някой друг е, както кажа, ти его. Трети, всеки си има някакви такива моменти. Кое е нещо, което най-много така ти как да кажа, ти е проблема лично с собственото си себеопознаване да продължаваш напред? Доста интересен въпрос. Тоест имаш предвид за нещо, което... Кое е дяволчето, което днеска мога поспи малко, или днеска ще излезем, пък само 2 бири ще пием. Всеки си има някакво нещо. Което? И как го преборваш? Защото това е по-важно. Много интересно. Сега просто се сещам на първо, като се замисля, просто се сещам за това. Поне в моят спорт трябва да си супер лек. Да си лек, да. Следователно, много трудно мога да си позволяваш да ядеш нещата, които би ял, ако не беше този спорт и не ти предстоеше състезанието и така нататък. Един вид спазваш режим, така ли? Хранителен режим, който в момента дори работи с ментор, в смисъл работи с треньор. За още по-сериозна подготовка, но по-скоро това е нещо, където така трябва да се внимава и така нататък е нещо, което ако спра да го мисля, по-скоро ще ми влияе зле, защото 2 кг отгоре, понеже ти правиш статични динамични елементи, които са само със собственото ти тегло и оказват влияние. Така че, може би това е нещо, където така наблягам много на него, гледам да се въздържам от това защото ядейки повече, отколкото гориш, така по този начин се трупат подкожи мазнини и те подкожи мазнини после ти тежат по време на съчетанията.
Разбрах. Добре. Да, това е нещо, което се сещам. Има ли ситуации в тия чисто, не казахме, международни състезания, национални състезания и такива работи, и такива други състезания, моменти, в които си подценял дадени ситуации, дадени моменти, в които или опоненти, нали, защото кажеш Брайан Батъл. И аз го знам, така е, на миналото състезание, той ще е лесна работа. Той излиза и та правата скрива. Случва ми се, между другото. Те ли? Да, случва ми се. Затова не трябва да гледам да не подценявам абсолютно никой. И да наблюдавам кой как се движи и така нататък и да гледам да бъда по-добър от него, но гледам и да спазвам баланса с това да не се сравнявам прекалено много с някой, ами да се сравнявам с вчерашния Радо и да гледам да бъда по-добър от него. Тоест, главният ми фокус е на там. Да се сравнявам с Радо от вчера и да бъда по-добър. И по този начин, мислейки по този начин, това, което се получава е, че доста често, без да съм разбрал, аз съм много над другите. Защото ако се сравнявам с тях, ще искам да надскоча тяхното ниво и няма да мога да го направя толкова много над тяхното ниво. Ще искам да съм една-две крачки пред тях, нали. Обаче, ако не се сравнявам с никой, ами с Радо от вчера, деца вика, доста често ми се случва, се обръщам назад и гледам, че всъщност аз съм много пред другите. И си давам сметка, че ако се бях сравнявал с тях и те, ако бяха моята летва, нямаше да съм на това ниво. Ясно, разбира. Да. Добре, значи в вашия случай, в смисъл в твоя спорт, Конър Макгрегор, с който се съревноваваш, си реално си ти. Няма такъв човек, който ти се концентрира и кажеш, искам да съм по-добър от него. В началото, като започвах, така имаше лица, които са много над мен, но това, което ме е бутнало доста напред тогава е смелостта аз да мога да се сравня с тях. Защото, примерно, те тренират от 10 години, са на световно ниво. Аз тренирам от 1 година. И аз си вярвам, че ако се изправя на батъл срещу тях, мога да ги бия. Тоест, наистина гледам да скоча максимално високо. Това е много яко. Да. Да не мисля реалистично, деца вика. Ти като съвети даваш на младите след тебе, тия, които кажеш са мотивирали от тебе и са започнали да се занимават. Също ли им кажеш? Същото, да не мислят реалистично. Те не ти ли казват, Радо, ти си много голям за мен и аз искам някой ден да те бе. Си поставят границата, че ти си като някакъв измерител, който е явно много голям във вашия спорт. Ти даш ли им същия се да кажеш, не се сравняй с мене. Опитай. Виж, знаеш защо те питам? Защото това, което казваш обикновено е плод на много сериозно себеосъзнаване, което аз съм много приятно очарован, че ти на 22 години го имаш това нещо. Защото обикновено младите хора и особено сега това поколение, по-малките, те нали, живеят точно с идоли, с хора, които са някакъв измерител, нали, знаеш. И ако приемем, че някакви хора са мотивирали от тебе и ти си този човек, как ти си на 20, значи даваш съвети на 15-16 годишни или по-малки. Как ти ще го схвана това нещо? Ами, аз го обяснявам на себе си по този начин. Тоест, ако в момента примерно ако потенциала на спорта е от тук до края на масата, така. И в момента спорта се намира на тук, където ми е чашата. Нали? Добре. И аз съм там, примерно, и спорта се намира там. Горе на това ниво сме най-добрите, а потенциалът е чак там. Нали? Тоест аз нищо не съм направил. А как решаваш, че потенциалът е там? Като ти си топа. Представям си, че не може да е само това, тъй ли? Да, представям си по-скоро, вярвам, че този спорт може да се стигне до много по-далеч, отколкото е сега. И като мисля по този начин, аз нищо не съм направил. Това ми е слабо, това ми е слабо и си казвам, трябва да бачкаш, трябва да действаш. Това по-далеч институционално в какво се изразява? В олимпийски спорт ли? В какво? В състезания от типа на 1000 съучастници ли? По-скоро говоря като ниво за силата, която можеш да постигнеш и упражнението, които можеш да правиш и така нататък. Специално за това имам предвид, нали? Като ниво на перформанс, на представяне. Да. Добре. Мислил ли си някога, вече вървим към края си да питам, мислил ли си някога, ако не се беше фанство, ако не се беше запалил по това нещо, какво ще да правиш? Футболист ли ще да станеш? Най-вероятно не. Най-вероятно не. Но със сигурност
щеше да е нещо, което качествата, които имам сега и това да бъда готов на много неща, за да постигна моята крайна цел, би било в нещо друго. Нямам представа какво би било. Може би защо не е така и живота ми е щяло да се развие в сфера, която да не е окей. Нямам представа и спорта да ме е насочил и да ме е дръпнал в пътеката на това да бъда дисциплиниран и отдаден. Нямам представа, но така предполагам, че може би щеш да е нещо друго, което да приложа моя характер и като цял характер, да, защото до голяма степен е характер в това нещо. Характер, много яко ка. Добре, от какво зависи това? Повече хора, ето аз пак казвам, аз съм жив пример на това, че почти нищо не знаех за вашия спорт. И сега след тази среща излизам много приятно обогатен. Абсолютно откровено ти ока. От какво има нужда повече хора? Защото вашия спорт е доста, как да кажа, не само интересен, но той е един вид на принципа на старата методика, само с естествена физическа сила, без, доколкото виждам, препарати, химии, такива статично блъскане на фитнес и такива. Един вид възраждане на здравата нация, здравите хора, нали, такива, дето спортуват постоянно, проблеми са, знаеш, всички са, застояват компютъри и така нататък. А това виждам в него един модерен метод да накараш младо поколение хора, пък дори и по-осъзнати, да имат някаква физическа активност, физически движения. Та дори да не стават шампиони като те. По какъв начин това нещо според тебе трябва да се чуи за него? Повече хора да знаят, пък да има състезания, в които залите са пълни. Нали? Не само в чужбина. В чужбина пълни ли са? Да, в смисъл има състезания. Как да го направим в България да стане така? Да. Как да го направим в България да стане така? Интересно е. Би трябвало да се започне според мен от много малките. Да се запали искрата в тях. Как се пали, човек? В училище ли влизат? От типа на гимнастиката ли? Какво е? Физическото ли? Може би да. Аз така съм си го представил, между другото, как се правят тренировки на деца в час по физическо, различни представления по училищата, разпространяване по училищата на младите. Защото не му трябва малко на едно дете на 10 и нагоре и надолу да се запали в този спорт, защото е доста атрактивен. Качествата, които се изграждат са уникални, тялото, което се изгражда е уникално. Тоест трябва просто да видят добри примери, добри лидери, които да последват. Но за целта трябва да има такива лидери, които чрез мисията, която имат, обръщайки се назад, да видят хората, които ги следват. Защото, нали, лидер хора го възприемат по различен начин. Лидер, водач. Водач, да. Но със сигурност той не се налага като такъв, нали? По-скоро да. Да, аз така го възприемам, че той върши неговата мисия, добър е в отборната игра и като се обърне назад, вижда, че хора го следват, но не му е това, нали? Просто става натурално. Това има предвид. Разбрах. Да. Добре. Така си мисля. Окей, и за финал да питам, имаш ли нещо, което защото разговорът върви много приятен, но мислиш ли, че имаш и нещо още, което е хубаво хората да чуят? Нещо като послание или нещо, което може би беше така интересно да обърнем внимание в разговора? Интересен въпрос. Тоест имаш предвид нещо, което би мотивирало хората и нещо, което би ги обърнало към тяхното призвание и техния смисъл да се отдадат на дадено нещо. Зависи как ти го разбираш въпроса. Аз сега го задавам, за да мога да провокирам в човека от среща да прецени какво може още да кажем, което ще е полезно и което ще през неговата призма. Бих казал, че всеки е посят на дадено място с дадена причина. Има различни таланти, има различни дарби. Дали ще е спорт, дали ще е музика и така нататък. Тоест, за хората, които
още примерно не са го открили. Примерно аз съм го открил за себе си. Нали? Това е нещо, което ме пали, моето и така нататък. Но за хората, които още не са открили, бих им казал да проявят търпение, да имат търпение, да го търсят. Защото много хора от липса на търпение пък залитат в грешни компании и така нататък. Мисля си, че примерно или какво се е готино, което изобщо не е така. Нали? Тоест, от по-рано да търсят тяхното призвание и това, в което те са добри, могат да разгърнат пълния си потенциал. Защото всеки го има това нещо. Абсолютно виждал съм потенциал за уникални неща в хора, които те изобщо не знаят, нали, че го има това нещо в тях. И просто е въпрос на осъзнаване и работене върху нещото. То е много яко. Ще да питам, ти казахме, че имаш доста познати спортисти и хора изявени в други сфери. Вие сте си говорили и стигали ли се до извода, че принципите на успех са едни и същи? Много работа, много труд, много отдаденост и това, че го приемаш без всякаква алтернатива. Това е. Да, със сигурност това са основни принципи, които всеки, ако ги следва в дадената сфера, рано или късно ще пожени. Разбре. Добре. Но просто постоянството е другото нещо. Постоянството, да. Защото аз със сигурност не съм от хората, които може да съм останал с такова впечатление, но не прогресирам толкова бързо в моя спорт. Нямам най-добрия талант, не прогресирам толкова бързо. Има хора, които учат упражнения, които аз ми отнемам супер много време да ги науча. Те го учат Примерно на мен ми отнема година, на него 2 месеца. Просто те са добри спринтьори, но не и маратонци. Просто трябва да бъдеш маратонец в нещо, което правиш и по този начин ще поженеш, нали? Защото много таланти има, които прогресират двойно по-бързо от мен, където аз съм бил на тяхното ниво, но просто се отказват. Те хора, обикновено хората, които много бързо ги схващат нещата и се развиват, не издържат толкова много в даденото нещо и искат да се откажат. Затова това е едно добро послание също за хората, да бъдат добри маратонци, а не спринт и после те няма. Да гледаш в дългосрочен план. Добре. Много ти благодаря за срещата. Също. За мен пак беше много приятно да се запознаем. Много се радвам, че има млади хора такива като тебе. Все повече почвам да ги виждам. И пак връщайки се назад от идеята, защо го започнах това нещо. Ето аз днес до края на седмицата съм се заредил с една позитивна хубава емоция. Когато се върна при моя екип, ще им споделя, ще кажа, запознах с едно момче, което ето е отново с същите принципи, с които ние се занимаваме, нали, в работа, в бизнес. На децата си ще го дам за пример, че упорството, постоянството и другите 2-3 основни принципа са това, което кара човек да успее. Да. Искам да ти подаря, съм подготвил една грамота. Тя е в израз на благодарност. Ето тук, че предния път ми направиха забележка, че не успяхме да я снимаме. После ще си го прочета това. Така, той е един скромен ваучер. Той е по-скоро стипендия от моята фундация, с която искам да наградя и като достоен българин. Това, че аз вярвам, че ти неща, които искаш, наистина ти ще успееш да го доразвиш, защото то се личи, че ти си добро момче, добронамерен си, имаш идеални цели. И това е красиво. И вярвам, че колкото повече такива хора се съберем, защото аз също съм тръгнал през тази идея да направя нещо благородно, има някакво бъдеще. И на последно място просто и едни плакети даваме, после по-късно ще го давам, просто бързане се не успях да го взема. Но и това е. Но пак много ти благодаря за участието. Пожелавам ти много успехи, пожелавам ти да си жив и здрав. Да, и искам да обещаеш, че следващото състезание, когато станеш първи, ще се обадиш, ще се видим, ще се снимаме, ще се кефим и ще го разпространим. Да, това в Германия. Изключително съм благодарен за тази покана. Супер много вярвам в мисията, която има този подкаст. Младите лидери. Уникално е самото послание, самата мисия виждаме като много дългосрочно нещо. И виждам едно нещо, което така е, може би, от най-важните неща, заявявайки, че искаш да направиш дадено нещо и то да бъдеш личен пример, нали, за другите. И с това, което правиш, лично аз си мисля, че и цялото това нещо е един добър пример за
това как да се възпитават идните лидери на България и на нашето общество. Добре. Много ти благодаря. Да, и аз също. Не беше приятно. Да, също ми беше. Точно влязах във Варна, карам към къщи. Надявам се да сте останали доволни от тази среща. Аз се прибирам с много позитивни емоции, много зареден за настоящата седмица. Чувствам се добре. Чувствам се от това, че се запознах с Радослав. Той е изключително кадърно момче. И съм убеден, че съвсем скоро ще стане световен шампион. По простата причина, че от нагласата, която има, действията, които прави ежедневно, на ежедневна база, показва, че няма как да не стане първи. Много се почувства горд от това, че имаме така зала като Legendary Gym. Показва, че в България има неща, които се оценяват от света, които в дадения спорт хората се чувстват, го имат като някаква институция, като някаква икона. И както каза Радо, всеки има мечта да дойде и да направи това упражнение, което е там ключовото, емблематичното упражнение за тази зала. Е, такива разговори ме карат да се чувствам добре, проста причина, че виждам как има позитивни добри новини в България, има позитивни хора в България, мотивирани хора, които са кадърни, които са свестни. Това ме кара да се чувствам щастлив. Днеска след срещата с Радо, малко преди да тръгна, пак си отворих социалните мрежи, взех си подобаващата доза хейт и негативизъм, които се леят постоянно. Те не ми повлияха по простата причина, че ето аз си намерих моя антидот. Срещам с кадърни хора, с свестни хора и се обогатявам. Надявам се Радо да подейства като пример за вас, за вашите близки, за вашите деца. Защото, както казах, тия клипове те ще се останат в профила на младите лидери и те ще седят там. Както има журналистика от всякакво естество и масовката, която ни показва колко е грозно и колко е гадно в България, платформата Младите лидери ще ни показва, че има кадърни свестни хора в тази държава, че въпреки всички тия неща, които нас заливат, има едни такива хора, които се борят въпреки това и успяват да постигнат световни върхове въпреки това. Така че всеки един от вас може да го ползва за обяснение, като причина да ни се предава да прави това, което прави, докато не стане най-добрия. Защото виждате, че и другите не са народници, на тях не им е по-лесно и на тях им е трудно, обаче те успяват. И тук се включва моя фундаментален възглед за живота. А именно, че щом някой друг може да го направи, значи и аз мога да го направя. И щом Радо може да стане световен шампион в тая държава, щом Ивет може да стане олимпийска шампионка в тая държава, щом другите хора, които съм се срещнал, ще се срещам, щом българският ни отбор по физика може да стане пети в света, щом Карлос Насар може да стане първи в света със световния и така нататък, то значи и аз, имайки преди, че също съм българин като тях, мога да стана най-добрия в това, което искам да стана. Както и вие самите може да станете най-добрите в това, което искате да станете. Ето това е идеята на тия видеа, хора. Да видите, че тия шампиони, те също са хора като хора. Те също са смъртни, те също са обикновени, имат същите проблеми като нас. Но те са успели да ги изолират и да се борят въпреки тях. Така че ето ви една причина и един пример за хора, които в нашата кочина успяват да покорят света. И използвайте тази енергия за себе си. За правене на вашите ежедневни дейности, или вашата мечта, или вашето хоби, или каквото се занимавате с това. Но за да имате стимула, да имате сигурността и да имате спокойствието,
че това, ако имате наистина много силна мечта да постигнете нещо, то ви със сигурност ще го постигнете. Просто трябва упоритост. В тия видеа, това, което показваме, не само историята на тия хора, аз ви показвам и тяхното мислене. Така че, ето ви повод за мотивация, ето ви повод за гордост, ето ви посока и пример да продължавате напред. Това е, гайс. Щастлив съм, продължавам напред. Ако харесвате този канал, ако харесвате идеята, подкрепете я. Подкрепете я морално. Препратете я на приятели, споделете, пишете долу в коментара да дискутираме, предложете други хора, с които да се запознаем. Нека тази идея да стане по-масова и стане по-силна. Защото всичко това, което се случва, аз по този начин поне виждам някаква алтернативност и виждам някакъв шанс за нещо позитивно, което ще зареждаме всички, не само аз. Така че, който му е харесал, който харесва идеята, да подкрепя. Аре, гайс! Peace! Искаш ли да видиш като на театър играта на този свят, промяната и гибелта на големи царства и царе и непостоянството на тяхното благополучие, как господстващи и гордеещи се между народите племена, силни и непобедими в битките, славни и почитани от всички, внезапно отслабваха, смиряваха се, упадаха, загиваха, изчезваха. Чети историята и като познаеш от нея суетата на този свят, научи се да го презираш